Движението на влаковете през гара София-Север ще бъде оптимизирано от понеделник, това заявиха от БДЖ. Ще бъдат извършени допълнителни промени с цел да се облекчи натовареността в самата гара и да се избегнат допуснатите през последните дни закъснения. С подробностите по темата включваме Таня Байрактарова. Здравей! Има ли нови закъснения днес и изнервени пътници? Добър вечер. Намираме се в един от влаковете на гара София Север, където от понеделник ще има промени в движението на влаковете. Пътниците, закъсняват ли влаковете, какъв период от време чакат? Мненията бяха различни и ни заявиха, че те са не са очакали, други, че са чакали не повече от 15 минути, други имаше крайно недоволни. Заявиха, че чакат повече от един час, не знаят кога ще се приберат от работните си места и кога ще стигнат до работните си места. Нека чуем повече сега. Поради закъснения и текущи ремонтни дейности, БДЖ и Национална компания Железопътна инфраструктура започва реорганизация на движението на влаковете, които преминават през железопътната гара София-Север. Решението идва след разпореждане на министъра на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков. Напрежение на гарата имаше и днес. Клиенти на БДЖ чакат повече от час влака си. Сутринта пътувах нормално се и сега предполагам, че ще тръгна на време. На седми тук беше пълен хаос, първия работен ден. Увеличение 20% на билетите. Хората стати чакат. Нито работеха тези, дет говорят сега по тези мегафони, нито имаше някой, който да обясни влаковете кога ще тръгват от тази гара. Закъсняват с по 1-2 часа, няма обслужващ персонал, никой не дава никаква информация, пълно информационно затъмнение. Пътуваме от Пловдив. В влака нямаше началник влак, нямаше нищо, който да мине да види пет момчета, пияни, правиха 300 скандали, ритаха вратите, какво ли не правиха. Но нямаше човек, който да мине да им каже спрете. В началото на седмицата започна ремонтът на коловозите на Централна ЖП гара София. Това е причината за създадените затруднения и закъснения. Клиентите на БДЖ могат да получат информация от гишетата на информация и билетните центрове на железопътните гари. Таня Байрактарова, благодаря ти.